Последно телефона му е бил включен вчера. Трябва да сте вече много близо до мястото. Бъдете внимателни. Запомнете, че ни трябва жив. Забеляза ли с какво е вързан? Защо са го съблекли и са му вързали ръцете с фанелката? Не са имали друго. Няма следи от борба, не са го влачили. Дошъл е сам. И са го причакали чак тук, в гората. Или той ги е повикал. Не са знали, че ще го убиват. Не са били подготвени. Остава да разберем какво са правили в тази пустош. Не е пустош. От тук ги е снабдявал. Да, вече знаем къде получават пратките.